Кметът на Добрич Йордан Йорданов гостува на церемонията в основно училище Христо Ботев, което днес отвори врати за 78-ми път. Директорът Нели Турбатова поздрави с първия учебен ден учители, деца и родители. Уважаеми колеги, на този ден всяко дете свива кит под света и подава плаха ръка с доверие и надежда. Нека я поемам отново и уверено да ги изведем по пътя на тяхното бъдеще. Уважаеми родители, само благородство изпълва нашата професия. Подкрепяйте делата ни, защото всичко е в името на нашите деца, децата на България. Скъпи ученици, вашите успехи са нашите победи. Нека продължим да защитаваме достойно името Ботев. Училището ще бъде изцяло реновирано през 2019 година, съобщи Йордан Йорданов, като се очакват част от строителните дейности да започнат още в края на тази. По този начин ще подсигурим един спокоен и хубав дом за нашите деца и, разбира се, за учителите, което ви казвам, благодаря за това, че се грижите за бъдещето. Успех на добър час и аз вярвам във всички вас. През учебната 2018-2019 година в общинските училища на Добрич ще се обучават 7768 ученици в 345 паралелки.